Като клиент можете директно да потърсите професионалист, вместо да чакате оферти. Отиваме в секция «Професионалисти». Тук имаме няколко филтъра за по-лесно търсене. Можем да изберем категория услуга, град, минимален рейтинг и брой изпълнени задачи. Търсим, например, ремонт и виждаме списък с подходящи филтри. След като избрали филтри, можете и да видите подходящи професионалисти. Харесва ни този специалист. Кликваме, за да видим пълния му профил. В профила виждаме неговия рейтинг, отзиви от клиенти и галерия с предишни работи. Когато сме готови, натискаме бутона «Покани за задача». Отваря се прозорец, в който избираме за коя от нашите публикувани задачи да поканим професионалиста. Ако нямате създадена задача, можете да създадете нова директно от тук и тя автоматично ще се изпрати като покана. Избираме задача и натискаме «Изпрати покана». Готово! Професионалистът ще получи известие и ще може да отговори на поканата ви,